Айде би звънеца. Фактически сме готови. Здравейте, уважаеми зрители, приятели на подкаста Мири Андрей. Добре дошли отново в поредният наш епизод. Днеска ще има любима ваша тема. Пак ще си говорим за пари. Мани, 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 мани. Животът е пари. Мани, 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 мани. И хубави жени. Стига сега. Хайде, сериозно. да, да, да. неделя сутринта още ми е рано да почваме с кондю. После, нали? По-напосле има време. Има ли ракия? Има ракия. Удри! Майтап, майтап, майтап. Така, днеска, както каза Андрей, ще си говорим за пари и точно поради тази... Това говоря глупости. Поради тази причина? Поради... Не, обърках се. Няма нищо. Защото винаги е много интересно. Хората винаги се интересуват в крайна сметка кой колко пари вади, колко харчи. В тая Германия. В тая Германия, в тая чужбина. И затова днес ще ви дадем тази така желана от вас информация. Ще ви кажем и колко пари вадиме, колко пари харчиме актуално към 2024 година. Спойлер, алерт да направим ли? А, ще разочароваме хората, не береме врата от дърветата и хората ще го видят. И аз и нас си разочарувам, защото много яко да береш, ама не ги берем. Да, затова искам да кажа още от сега, ще имам малко спойлер давам, ще, ще разочароваме, не печелим толкова, колкото някои хора си мислят. А, дори. Ако имаше възможност хората да пишат коментари, и да напишат, ми, вие тези пари можете и в София да ги изкарате. Какво правите в тази Германия? Вие едва ли не... За едва, едва съществуват. Не можеш ти да инвестираш 10 години от живота си, накрая да се откажеш. Това означава, че си лузър. Разбираш ли? Егал. А, преди да започнем да... Обясняваме. Тук Андрей ми е пуснал компютъра, където си водиме семейните а, приходи и разходи, mm -hmm. защото ние това нещо го правим. Mm -hmm. Още откакто дойдохме, м си водиме а, всички приходи и разходи. В един момент бяхме спряли. Поради мързил от наша страна, да. но от съвсем скоро започнахме отново да си водим в една екселска таблица, която Андре е направил, да си водиме всички приходи и разходи и спестявания, които имаме за текущ месец. Това го правим всеки месец. А, така че днес ще ви кажем колко пари получаваме, колко пари харчим да. и колко пари спестяваме. Uh, да кажем на зрителите за тези от uh, вас, които не знаят, uh, имаме такова подобно видео, само че то беше актуално към миналата година, към 2023 година. Да. Uh, можете да гледате и него, но все пак една година не е чак толкова малък период от време. Е, има неща, които са се променили. Има неща, които са се променили и точно за това <сък> е и днешното видео, днешния подкаст. Ще ви разкажем актуалната ситуация, актуалната ситуация колко пари вадим и колко пари харчим. Но преди да започнем, както казах, да поздравим всички наши патрони. Благодарим ви, че сте част от нас. Благодарим ви, че сте част от нашата затворена дискорд група. Там е много весело, имаме си различни категории. Всеки си. ден си пишем постоянно. Да, а, за тези от вас патрони, които още не сте вътре, може да дойдете да се присъедините към тази Discord група. Има видео в YouTube специално за вас направено как става това. А за всички от вас, които не сте още членове, може да го направите срещу скромната сума от 1 евро на месец и тогава може да станете а, членове и... на дискорд. Да. Така че, който желая, добре дошли до Да. Добре, дошли сте и по този начин може да си пишете с нас, да си задавате въпроси, да коментираме различни теми, защото както повечето от вас вече знаят, всички коментари под нашите видеа са а, заключени. Лайда <съща> Цумглук, деца вика на немски. Ами според мен така е по-добре, защото не се натоварвам с негативните а, коментари на много от хората, така че според мен да. така е по-добре. Да, ако някой има да се излее негативната енергия, може да се запише на бокс, на фитнес, да отиде да боска. Или по-скоро, по най-просто най нещо, което може да направите, е просто да не ни, ни гледате. А, това сега, което го казваше в наш, в наш ущърп. Така че, кой ютубър го казва това нещо, който иска да не ни, ни гледа? А, Всеки казва, казваме. абонирайте се, бийте камбанки, моля ви, хора. Ние това нещо не го казваме. Ами, който на харесва да нагледа, който не на харесва ми, просто пак не да нагледайте. Нагледа, пак, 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 да нагледа. Да, да. Да започваме, ако искаш. Ще започнем обаче да оставим. Обаче, какво обаче? Да оставим с пенса най-накрая, да започнем с разходите, ако искаш, с, теку... с текущите ни разходи. Твърди, така наречени твърди разходи, или това са разходите. Които имаме всеки месец регулярно. В смисъл, mm -hmm. които се повтарят във времето. Не са така циркулират, случайни, циркулират. циркулират. Това са ни така наречените твърди. Плават разходи, ма пла... как плават. Не са плаващите. Е така. Така ли плават Те са или твърди. Или така плават? Или кара лодка. Как? Няма плават значение. Се. Така, най големия разход, който имаме, това е разходът ни за найем. Няма как? Ние живеем под найем. Както и много хора живеят под найем, в което няма нищо лошо. А, Еми мес... е, така е, в Германия ще живеете под найем. Ами не, е така защото има и много не, не, аз, аз, в момента съм адвокат на зрителите, които Въобще наделят... не желая да си адвокат на никой. Има и много хора, които си имат собствени жилища, къщи и така нататък. Така че има и много хора, които не живеят под найем. Ние в случая живеем под найем и нашият месечен найем е 827 евро. Варм. Варм, значи варм ще рече, за тези от вас, които не живеят в Германия не знаят, Варм ще рече, че в този найм са включени м, разходите за топла вода, за парно, за смет, за почистване на а, входа на, на кооперацията и за парко места. Това е. рече ВАРМ. всичко. Да. Тук не се включва тока, тока се, тока се плаща отделно и до там ще стигнем, така че 827 евро плащаме Варм. Уху. Като един път в годината получаваме изравнителна сметка от е, дружеството, което е за топла вода и за парно, хазяйката ни изпраща писмо, в което е опоменато, дали ние трябва да доплатим някакви пари за изпълнение. Изминалата година или тя а, трябва да ни върне. Това се случва един път в годината. Това се казва така наречената изравнителна сметка. Uh -huh. Така, найм 827 евро, според мен найма е съвсем окей. Okay. Предвид da. текущите найми, които са в момента, предвид място, където живеем, близо до Мюнхен, наймите тук са сравнително скъпи, високи, близо до летището, още по-скъпи. Така че мога да кажа, че така че да кажа, че нашия найм е а, нормален. Абсолютно нормален си. Да. А, жилището ни не е много огромно, около 80-70-80 квадрата. А, имаме градина, което за нас е голямо преимущество, голямо предимство. На нас ни стига за нашите нужди. Не ни е малко, не ни е огромно. Смятам, mm -hmm. че ни е съвсем окей. Okay. Да. Така, а, следващ, следващата голяма сума, която даваме всеки месец, а, това е за изплащането на двете ни коли, защото те са купени с, на изплащане, не са купени кеш, нали. Общата сума по двете коли е около 500 евро. 298 евро плащаме за семейната кола, за голямата кола, и 156 евро плащаме за моята кола. Значи семейната кола е обща, само да ви кажа. А, другата малката кола е си е моята кола. Така че да са ясни нещата. Uh, този разход е около 500 евро на месец. Регулярен. Mm -hmm. um, следов... Чакай, извинявай, до кога, до кога трябва да се изплащате коли? Да кажем на хората. Uh, Твоята кола трябва да се изплаща. Не, не, семейната кола. А, извин... извинявам се, да, семейната кола, голямата кола трябва да се изплаща до януари 2026, значи още година и половина. А Моята кола мисля, че е още около 3 или 4 години, защото я разсрочихме за по-дълъг период от време, за да не плащаме така голяма вноска. Mm -hmm. Така че това си е също регулярен разход. Ам, следващите няколко разходи ще говоря за всеки, по, за всеки от тях по-отделно. Тук в Германия е немислимо да, човек да няма застраховки. Ние даваме доста голяма част. Доста голяма част, 200-300 евро може би даваме за застраховки. А, първата застраховка, която плащаме е така наречената семейна застраховка. В нея са включени хафлихт, хаусрат и така нататък. Застраховки, които общо взето тук са задължителни. И месечната вноска е 64,80 евро. 65 евро плащаме всеки месец за този тип застраховка. Okay. Друга застраховка, която също а, е доста голяма и тя е неизбежна, това са застраховките за двете коли. Те се плащат наведнъж, са регистрирани. Това включва пълно каско и така наречената КФЦ или на български се води, как се води? Гражданска. Mm -hmm. Гражданска застраховка. май mm да, -hmm. гражданска отговорност, не знам. Да, мисля, че е така. Застраховките за двете коли са 188 евро. На година или на месец? На месец. На месец. Да. Ами, имаме пълно каско и за двете коли, да. така че а, няма как. Uh -huh. Предпочитам да са застраховани колите, защото, не дай си Боже, нещо да се случи. Е. По-добре да, да си застрахован. Друга застраховка, която плащаме всеки месец, а, това е а, застраховка за за болекар, за зъби на Марианка. Тя е 17 евро на месец, защото, както знаем, тези услуги тук са доста скъпи. И още когато тя беше в детската градина, мисля, че беше, направихме такава застраховка. В момента тя носи, как се казва, скоби. Да, специални скоби, нещо като преди брекети. Да се сложат след време. Тя би трябвало да има брекети, но преди това я се слагат и такива специални скоби на долното на, на челюст пифа. и на горната да. челюст. Да, носи в момента скоби. Бяхме миналата година, тя ги носи вече, може би, повече от половин година, 7-8 mm -hmm. месеца. Бяхме на доктор, направиха и снимка, изготвиха и план. Цялата процедура струва около 5000 евро. Като 80% се поема от здравната застраховка, от здравната каса, останалите 20% се поемат от нас. А, като след завършването на лечението, ако е успешно и всичко е наред, здравната каса би трябвало да ни върне тия 20%, които ние ще внесем, това са около 1000 евро. Mm -hmm. Единственото, което би трябвало да поеме тази застраховка, са допълнителни. Като допълнителна услуга, която не се по поема от здравната каса, а, така че за страховката поема а, разходи в размер на 600 евро, но това ще се случи след като завърши а, самото лечението. лечение. И другото, което поема самата за страховка, на всеки две години а, за страховката поема разходите по направата на очила. Марианка носи очила, така че. А, това също се поема всеки, всеки, на всеки две години. Mm -hmm. Следващата застраховка, която плащаме, така наречения Рехшот Сферзихерунг или Правна застраховка, застраховка. по-добре да я имаш и да не ти се наложи никога да я използваш, отколкото да я нямаш, и да ти се наложи веднъж mm -hmm. да използваш адвокат, защото ще излезне доста солено. Немците обичат да се съдат като цяло. Да, и затова сме решили да имаме такава застраховка. Mm -hmm и плащаме на месец 36 ,50 евро 50 цента. Беше по-ефтина, съответно всичко се повишава ага. и от известно време плащаме по 36 ,50 евро 50 цента. Да. Съответно, следващата застраховка, която плащаме, а, това е застраховката за нашото куче Брауни, а, за ОП, за операции се води, ако трябва, не дай си Боже, да се пре някаква операция, интервенция, застраховката поема тези разходи, разходи, Тези разходи тук също са доста Много скъпи. Животните са скъпо удоволствие скъпо в Германия. Скъпо удоволствие, в смисъл, ако трябва да се пре някаква процедура или операция, цените почват от няколко хиляди нагоре. Така че предпочитаме да плащаме по 25 евро на месец и да ни е мир на главата. И по-добре никога да не я използваме. Така е, така е. Да, Следващия твърд разход, който имаме месечно, това е за интернет. В, този, в тази цена е включени моят телефон, който ползвам в смисъл моят телефонен номер. Общата сума е 60 евро на месец, като 40 евро са за интернет. Ние сме към 1 от 1, като анбитър като доставчик. 10 евро струва моя телефон. Твой план. Моя за план, телефон, да. Не твой апарат. Като да, моя план. Ще кажем и за, за апарата. Да, моя план за телефон е 10 евро. И 10 евро трябваше да си сменим рутера преди известно време. Да. И той също е включен към тази сума. един вид изплаща ми рутер към Да, тия, към тия... да 60 евро. 60 Ари. евро е месечната вноска. А, така, следващия разход, който а, имаме като твърд разход, телефоника или ОТО, това е твоя план? план. Това е моят план за моя мобилен телефон. Да. Нали правилно се изразих? Телефонен... Да, планът ти е за телефон, който имаш. Да. Плюс... Не телефона Зелпст. Моя телефон Зелпст и твоя телефонен план. Така. Да, сумата, която плащаме на месец е 94 евро, като а, 35 евро от тази сума са за моят телефонен апарат, да. който ще трябва да изплащаме още една година. Така е. Така. И моят план, да кажем, че е скъп е, защото е с неограничен интернет и с неограничени разговори. Абсолютно, Във да. В цяла Германия, а в Европа имам... Около 60 гигабайта на месец. Да, Ако е... съм в ЕО-зоната, а в Германия ми е неограничен и съм на 500 мегабита. И само да кажа, че ОТО като цяло... 5G. И аз имам 5G. А, само да кажа, че ОТО като цяло има доста добро покритие в цяла Уху. Германия. Така че да, следващия разход, който имаме, но скоро ще ще, прикрати, ще го прекратим. Ние сме пуснали Кюнигунг. Какво е фитнес, който не посещаваш? 30 евро на месец до август месец му е а, договора. Тогава изтича. Тоест след август месец? След няма август месец няма да ги плащаме, да плащаме. тия 30 евро, да. А, следващия голям разход, който имаме, това е за ток. Както казах, тока не е включен към а, топлия найем а, за жилището. Тока се получаваме всяка година изравнителна сметка в началото на годината, януари, горе до към края на януари, получаваме изравнителна сметка, в която се казва дали сме навплатили или трябва да доплащаме. В случая, миналата година, в началото на тази година ни върнаха някакви малки пари и ни намалиха... Месечната такса на 118 евро. Миналата година плащахме по 130 или 130 няколко евро. Uh -huh. Тази година плащаме по 118 евро, което смятам, че е добре. Това, което направихме, за да си регулираме цената на, на ли потреблението, така да се каже лятото не използваме сушилнята за дрехи, гледаме да проскаме дрехите навънка, на градината, на простор, за да uh -huh. не хабим толкова ток. А те дрехите се хъбат по този начин, da. като ги сушиш в... И смятам, че това си е оказало влияние, защото горе до с 15 евро ни са намали а, месечно разхода за ток. Uh -huh. а, другия разход, който имаме... <към> Това е за твоите програми, които използваш на Adobe. Те са 35 евро на месец. Няма как. Който иска да се занимава с тези неща. Който иска да се занимава с тези неща, трябва да плаща. Няма как. 35 евро. Между другото, цената е много добра, защото иначе е доста по-скъпо. Да. Така, друг малък разход, който имаме, това е Spotify. 11 евро на месец за малката да си слуша музика. Това е за единичен план. Uh -huh. Решихме да си и вземеме. А, тата, тата, тата. Следващия раз, от който имаме също, то е дългосрочен спестовен план към две различни фирми, две различни дружества, така да се каже, 100 евро на месец а, спестяваме. Uh -huh. Те са дългосрочни, дълго дърпат се ги автоматично и въобще просто тия пари ги забравяш uh -huh. за месеца, няма ги. Да. И се спестяват. Другия разход, който имаме, това е, е за Марианка за училище. Тя си получава всяка седмица 20-25 евро за обяд. За храна, да. Така че това са още 100 евро на месец. Следващия разход, който имаме, това е за телефонния план на Марианка 10 евро. Тя също си има телефон, интернет и така нататък, mm -hmm. така че 10 евро изтрува план. Другите разходи, два, които останаха последни и са твърди, това са на Андро паркинг, където паркира в Мюнхен всеки месец. Това са 23 евро на месец. Това е един изключително ефтин паркинг. Той се води Park and Ride или да. P ⁇ R, както са известни в mm -hmm. uh, Германия. Ефтини паркинзи, паркинги, паркинги паркинзи, Егар. ефтини места, където може да паркирате и да продължите с примерно с градски транспорт, тук са доста често срещани, струва 23 евро на месец и другия твърд разход, последния, който остана, това е Deutschland ticket за обществен транспорт, 49 евро. Това са всички твърди разходи, които имаме. За, защо го плащаме този транспорт, да кажем на хората? А, ми, да кажем на хората, този транспорт го изпла... изплащаме, го плащаме, защото Андрей си прави в момента неговия умшулинг. самото самата преквалификация, самото обучение, се намира в Мюнхен и той трябва да пътува. Място, където му е обучението сградата, не предлага паркинг. Съответно, безплатен. Е трябва безплатен, да. И има паркинг, който е платен, но месечната такса е 220 евро. По 11 евро на, месец. на, ден. на, на ден. Така, което на нас а, ни излиза доста скъпо и то по принцип е доста скъпо. И ние намерихме вариант, в който а, Андрей пътува с, с лишния автомобил до този паркинг. Той се намира на две-три спирки с автобуса. Четири. Четири спирки с автобуса се намира до училището. От там, съответно, плащаме този паркинг park and ride. купува си карта за градския транспорт и с автобус се придвижва до училището, което това е най-удачният вариант. И най-изгодният. И най-изгодният. Не най-удачен, но най-изгоден. Ами то в крайна сметка трябва да ти е изгодно, защото иначе ще си на минус в крайна да. сметка. На края на месеца. Mm -hmm. Така че заради това ги плащаме тези две, две услуги: паркинг и Deutschland Ticket, за да може да, се, да паркира той на по-удобно място и да mm -hmm. се предвижваш с градския транспорт. Няма как с колата от вкъщи до там и да забравям за други разходи. Ами няма, мога да го правя, но. 220 евро на месец е повече, отколкото 49 евро за билет и 23 евро за паркинг. Да. Нали? А и пък... отделно това имаш и бензин, който трябва да, да си подсигуриш за месеца и до там ще стигнем. Ще стигнем да. до там, да. Така че това са ни нашите твърди разходи, които имаме всеки месец, като. А... Като вали гарми, е. вали гарми, което и да става, трябва да имаш пари да си ги покриеш тия разходи. Така, сега мога да кажа за ам, другите разходи, които примерно са плаващи, които варират а, в зависимост от а, нуждите ни, така Уху. да се каже. Нашето семейство. Ние сме си. Да каже първо, колко са като цяла сума тия твърди разходи, колко са. Ако можеш да го кажеш, го каже? Така. Твърдите разходи. А, тук да кажа ли, за шпарена, Да, спа. естествено. Да, значи към твърдите разходи забравих да добавя, че сме имаме си шпарконто. Какво означава това? Ами, като спестовна, спестовна като спестовна сметка, в която автоматично в началото на месеца се прехвърлят пари както казахме, за черни дни, за непредвидени разходи и така нататък. Което ние си го пишем като разход, защото ние го даваме от нашите заплати. Да. Нали? И, и, на месец е 500 евро. 500 евро. Те пари си ги спестяваме. Просто отиват от едната банкова сметка в другата банкова сметка. Абсолютно. В размер на 500 евро. Така сме си определили, че ние, нашето семейство, може да спести толкова на месец. Така че твърдите разходи, които имаме, Вали, гърми, каквото ще да се случва на месец, това са 2750 евро. Mm -hmm. Това са ни регулярните разходи, твърдите. Да. А, сега може да поясним. Останалите разходи, които имаме, те са плаващи. Имаме казах. още. Имаме още днес. Не се предавайте, останете до края на видеото. <laughs> да, Киробрейка края... ще го гледате, после има време. Останете uh, до края на Мира и Андрея на тяхното видео. Накрая ще разберете колко получаваме в крайна сметка. Да, твърдите, твърдите разходи ги казахме. Сега следват плаващите разходи, които варират в зависимост от нашите нужди, в зависимост от нашите нужди да са поглезим и, да... прещавки. и прещавки нужди, и прещявки. <laughs> Точно така. Ам, като цяло а, за храна грубо сме си определили на седмица около 150 евро. Може да е по-малко. Може да е по-малко. Примерно, една седмица може да е повече, другата да е по-малко, но като цяло около 600 евро на месец харчим за храна. Да. То се ни личи. Ами не само да това, храната като цяло вече е скъпа. Не, не. Аз, аз казвам това, което хората искат да напишат, понеже не могат да напишат. Аз им правя кефа на хората и казвам техните думи с моите уста. Да, да, личи ни. Ето, то се не личи. Грижим се за себе така, си. Така, че хора, вместо да давате дислайкове, давайте лайкове. <сък> Ние се знаем, че сме дебели. Давайте лайкове, хора. Да че кажа не ми, по хората какво си мислят за мен. Обществено мнение. Продължаваме. Да така, 600 евро грубо за храна харчим. А, съответно, следващата графа, която си имаме, това са други разходи. Какво ще рече други разходи? Те варират. Някой път варират много. Зависи как пипаме. Зависи. И какво поръчваме. Зависи а, колко често отваряме Амазона. Но другите разходи варират. Сега, примерно, ние сме още в началото на месеца. На месеца. Имаме вече. 100 евро в други разходи, кредитната карта още 200 евро. Значи до момента имаме около 300 евро други разходи, като 80 евро от тези други разходи са за спонсориране на училището, в което Марианка учи. Имаха ам, бягане, децата бягаха в помощ на болни деца. Даже трябва да да после 5 евро. И е, реших е, от моята работа да занеса нарязани плодове и зеленчуци, за да има децата така, като снах, че да си хапват. Свързах се с училището и шефа ми направи добре цена. И сумата, която е, дарих в, в, в форма на, на, плодове и зеленчуци. На, на плодове и зеленчуци, беше 80 евро. Даже вчера получих имейл благодарствено от училището, че а, ми благодарят за направената, направеното дарение. А, малки, тънки покупчици. Каквото и да значи <същи> това? това, 15 евро. Ами, това е... Тук 2 евро, там 3 евро, Еми, там примерно, 5 евро. Като съм ходил на... в моето училище и ти като си ми сложила плодове, примерно, и с кисело мляко. Пък ти не искаш плодове. А пък, а, мен при ми се едат плодове и отивам в ревето и си купувам банички. <сък> Тук се води кезе штанге <сък> или бюрек. Е, едно камено вкуса е като нашите българските банички. Та да, така. Някой път и аз съм човек, деца са вика и на мен ми се едат. Не може да живее човек само на кайси и на Само хира. на кайси не може, не може да се живее. Трябва и малко нещо блажничко така да има. Мазничко. Да, в тая категория на други разходи те варират в зависимост от ние колко, колко сме похарчили. И Ням... зависи как върви края на месеца. Като да. видим, че не ни остават много пари, се стягаме. Да, абсолютно. Друг плаващ разход това, са... това е разхода за гориво. Така. А, по принцип, аз на месец зареждам веднъж. Моята кола е економична, аз не карам кой знае колко. Едно зареждане. От около 80 евро горе-долу ми е напълно достатъчно да пътувам един месец до работа и да се връщам. Mm -hmm. Ами, аз да аз компенсирам. Ами, ти компенсираш, ние ще кажем и за твоето пътуване ти, може би, трябва да зареждаш всяка седмица. Или ами, на 15... минимум два пъти в месеца. Два пъти в месеца. Да, ами аз съм си го смятал само до училище и обратно, без никъде друго да хода. Сами около 2400 км на месец. Стасти два резервуара. Да. И отделно тук там да вратнеш. Даже два и, да. и нещо. значи два, два до три пъти трябва да зареждаш ти твоята кола, да. което е около 300 евро. Ми нещо такова. Около 300 евро давам за. Дизел. За гориво. Да. И кредитната карта, както казах, зависи колко често сме посещавали Амазон. Ми, това ни е по принцип кредитната карта за покупки. Нещо, което. За онлайн да покупки, купиш, да. да. Онлайн покупки. Така че, общо. Но за това ето... зависи от нас дали ще се купуваме или няма да се купуваме. Да, да, да. Абсолютно. А, така че, да, твърдите разходи казахме 2700 евро, от които. 500 евро отиват Вече в така нареченото шпарконто или отделна сметка, по която ни се събират пари. Горивото, както казахме, за теб и за мен се връзва горе до около 400 евро, защото ти пътуваш към Мюнхен и просто няма как. Mm -hmm. За това ще говорим след малко за тези пари за пътуване. Mm -hmm. И другите разходи те варират вече в зависимост от това. Може да са 300 евро, може да са и 1000 евро, може да са 500 евро. В зависимост... Може да са и 100 евро. Може от да нас са... зависи. Да, в смисъл те... другите разходи зависят от нас. И както казах, храната е около 600 евро на месец. Плюс-минус естествено. Да. В зависимост защо варират. Да. А, така и сега, може би най-интересното за вас, което предстои, ние в крайна сметка колко пари получаваме месечно, колко приходи имаме. И а, да, на Андрей приходите са регулярни, твърди. А, защото така ме е определено от а, бюрото по труда. Сам да кажа, той вече не се води безработен. Получихме официално писмо. Спете спокойно, Може да се успокоите, хореца. Андрей вече не е безработен, той се води като обучаващ се. Обучаващ се. Вече статута му е различен от този на безработен. Да, да, аз получих писмо, ако искате мога да ви го покажа, вече не съм безработен. Така, Това ми е работата в момента. Му... Да, статута му се води... А обучаваш се, а, има доста привилегии като обучаваш се, което е много добре, държавата те стимулира, подпомагате. А парите, които получаваш на месец са 1063 евро. Нето. И, нето. Нето, да. Нето, нето. нето а, като тези пари са същите, които получаваше като които получаваше по време на безработица. Те се продължава. Да. Те се продължават и тези пари ще ги получаваш продължение на две години, докато ти трае а, обучението. Така, Така, допълнително към тези пари а, бяхме попълнили формуляр за Арбайтсамта, в които Арбайсамта му изплащат по 300 евро на месец за гориво. Да, пътни разходи. Пътни разходи, Арбайт сам, или бюрото по труда, изплаща по 20 цента на километър, то място на обучение и обратно, изчислено на месечна база, това, се, това, е 300 евро на месец, като тези 300 евро на Андрей са му напълни, достатъ... напълно достатъчни да му поемат uh, разходите за гориво, и да му поемат разходите за този паркинг и за този Deutschland тикет, за който Ами споменахме. те не ми ги поемат специално този билет, те ми плащат по 20 цента на километър. Да. Но като си сметна отиване и връщане, умножено по 22 дена, сумата, която те ми, бюрото по труда ми плаща на мен, на мен тия пари ми стигат да си платя Нафтата отиване и връщане, плюс паркинга, плюс билета за градски транспорт, който го хваща. Така че семейният бюджет така, че... не е натоварен не. по никакъв начин. Моето обучение: поне пътните са избити. Да, в смисъл, семейният бюджет не, не е натоварен от това, че, примерно, ти трябва да плащаш гориво или паркинг и така да. нататък. Арбайд сам, бюрото по труда си, ти плащат 300. Евро. По 300 евро, допълнително. Точно така. Другият твърд приход, който имаме всеки месец, това са детските на Марианка, 250 евро. Между другото, вчера ми излезна някъде новина, че от 2025 ще ги качат с 5 евро. 255? Да. Еми, спрямо инфлацията, да. предполагам. А, сега колко е вярно, излезна ми някъде новина. Еми, ще видим, да. ще информираме хората. Така че до тук 1363 евро получава Андро, заедно с парите за гориво. Марианка 250 евро. Моята заплата чиста е около 2000 евро. Понякога са 2100-2200, понякога са 1900 и нещо. В зависимост около от около 2000 средно. Около така 2200 да. средно, чиста заплата, в зависимост от това колко работни дни са били. Колко Защо... ти е брутната заплата, да кажем на хората? Ами... Справо около... това месец. Или... Ами, около напис... 3300. 3300 да. взимаш бруто. Да, защото съм на штор клас 4. От тях нето взимаш около 2, 2100. Да. Значи 30% ами... нещо такова. Да. Тия а, но заплата при мен варира, защото а, аз съм на... На мен ми се плаща на час и в зависимост от това месеца колко работни дни съответно получавам различно заплата. Mm -hmm. Най-добре примерно като са 23 работни дена, защото имам... Sorry, защото имам повече часове. тоя месец бях малко така феражно, защото имаше само 20 работни дена и съответно а заплатата ми е, е малко по-низка. На теб ти плащат на час? Мен ми плащат на час, да. На изработен час, а не на текущ месец, независимо да. дали месецът е високосен, късокосен, да. нискокосен <сък> и така нататък. И нископосен. <сък> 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 да. <сък> ами да, моята заплата варира, както казах, тоя месец, ако трябва да съм точно, съм взела 1990 евро, защото работният месец беше къс. Аз взимам за текущия месец, примерно на края на месеца взимам заплата за текущия месец. Да. А колко пари си взела, примерно, или взимаш, ако месецът е по-дълъг, примерно, ако е 23 работни дена? Ами, ли може и 2300 да взема. Зависи. Окей. Mm -hmm. okay. Значи, има разлика. Нетни пари. Да, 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 нетни пари. 2200-2300 в зависимост колко е дълъг месеца, uh -huh. значи като е 20 дена работния месец, ми е най-кофти, защото взем най-малко пари така. Е. Да. но пък като е най- в като има 23 работни дена към 2300 горе uh -huh. да вземам което е супер, но а, има и допълнителни неща, които примерно шефа на нас ни изплащаше инфлационен бонус, който сега октомври но, или, или ноември трябва да получи още 1000 евро, мисля, че а, ако не се лъжа, или 500, не съм сигурна. Които разхвърляне на месеците допълнително ти дигат заплатата за да. с малко. Uh, отделно сега, мисля, че юли или август uh, има урлапски, те не са много, 150 евро или нещо такова, но все пак. Да. Uh, да, така че това ми е за този месец 1990 евро съм взела. Другия твърд приход, който имаме всеки месец с Андрей, е от така наречения мини-джоб, допълнителна работа, за да си подпомагаме семейния бюджет. Това са 650 евро на месец. Само да кажем защо са 650 евро. Тук на мини-джоб можеш да взимаш до 520 евро да. на човек, но аз като обучаващ се нямам право да работя или имам право, но ако месечният ми приход не надхвърля, мисля, че беше 160 или 165 евро, да. ако получаваш пари под тая сума, тогава всичко е окей, не дължиш данъци на тия пари и парите, които ги получаваш за това, че аз ги получавам, за това, че се обучавам, няма да ми бъдат спрени. Да, така че това А, са Докато мират, тя си е назначена на пълни 520 mm -hmm. евро. И по принцип това, което ходим да го правим, някой път хода аз да го правя, някой път тя, някой път ходим заедно, е, няма да споменаваме какво точно работим, но води са мини-джоб, е, който мини-джоб се върши е, вечерно време, е, не е много работата, между един и два часа е на ден и допълнително колко вадим от това на месец, колко каза? 665 евро. Да. Да. Така че. И колко ни стават всички приходи като, като цяло, може да го видиш? Така, тоя месец имаш още 300 евро за гориво, защото ти приспаднаха за юни и за юли два месеца. Така че общия приход, който имаме м този месец е 4566 евро. Това ни е общия приход. Mm -hmm. Общия разход, който имаме до момента, е 3210 евро. И за момента имаме 1355 евро спестени. Те не са спестени. Те не са спестени, с, те са в буфер. С тези пари трябва да изкараме до края на месеца, да имаме за храна, за други разходи, за гориво. И за гориво. Да. Но вече ние сме спестили, както ви казахме, още 500 евро, които на първо число още се ги теглят от едната сметка и отиват на другата сметка. Даже са 600 евро, защото другите, където са при фло спестени 100 евро, ние тя ще не ги борим, те също са 100 евро на месец. Така, да. да. Така че да кажем на хората, ето като цяло, човек може и с по-малко пари, нали, ми разима, бих казал нормална заплата за работата, която върши, но аз като, да, не съм безработен, но съм обучаваш се, да, някой ще каже ми то 1000 евро е нищо че и Стара Загора изкарвали толкова пари. Да, изкарва ги, ама трябва да ходи на работа, пък на мен ми ги давате и така. Еми, те не ти ги дават, те и така, защото ти ходиш да учиш. Ти си цял цялата... е, да, ама хода да уча, нали? Еми, учиш. Не хода на, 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 на струга и на бормашината, нали? Е. Еми, е. Ми е. Така че, ми то 1000 евро, ми да, 1000 евро, Списал колко да ми дават. Аз се обучавам. Да, ама за колко ти ти да 1000... ми Чакай малко, ти си обучаваш, ти за ти 1000 евро. Другото, което е, ти си здравно осигурен, ти си социално осигурен, ти си пенсионно осигурен. Да, да, на мен държавата си ми плаща осигуровки. Да. А, така че, в крайна сметка. Така че, реално, взимам повече от е 1063 евро. В 1063 евро са ти чистите, ако си сложиш и е, здравни, социални, то между другото в писмата ти пише колко ти е отдръжката на ден. Да. Е, на месец за е, тия услуги, така че смятам, че нещата са съвсем окей. Да и общо взето след две години, като ми свърши обучението и когато си намеря вече нормална работа, нали, когато не хода да уча, а хода да работя, тогава са очаква, че приходите ще ни бъдат поне моите доста повече от тези 1000 евро, които mm -hmm. сега получавам. Да. Ами това са ни актуалните. Така че хората могат да видят, че дори човек, когато, получава, когато прави Ausbildung или умшурунг, нещата не са толкова страшни и човекът си прави сметка, може да се оправя. Да, да, да. То всичко е въпрос на сметка, въпреки че ние имаме доста разходи, както казахме, ние плащаме доста пари за, за страховки. Някой Аме, ще каже как. за какво са вите за страховки. Аз предпочитам да ги плащаме и тия пари никога да не ни са налага да ги използваме, отколкото да не ги плащаш и веднъж да ти се наложи да, изпол... да, да ползваш някаква услуга и тогава да ти от главата. Да. Така че това си е естествено лично наш е, избор. Знаеш, какво сме забрали да пишем тук? Какво? Като разход. Netflix. Още ли имаме? Netflix. А, да, за Netflix имаме 5 евро на да. месец. Забравили сме тук, можеш да го допълниш после. Mm -hmm. Да. Netflix на най-ефтиния план, е 5 евро на месец. Ами да, защото ние не гледаме чак толкова много, така че според мен повече няма нужда да, да. да плащаме. Да кажем, че преди съвсем скоро време имахме YouTube Premium, но го канцелирах, защото е 25 евро на месец в Германия е адски много. И реално мен ме се тая, че мога да си запазвам видеа онлайн, да си ги гледам а, не онлайн, ами офлайн. Mm -hmm. Мен ме се тая, аз имам неограничен интернет. Така, да. Че Мога да си ги пускам и онлайн и, и ме се тая. А това, че има реклами, рекламите не са болка за умиране. Гледа се и с реклами. Е, нали трябва ютуберите и те да печелят от нещо? Те печелят и от премиум потребители. <laughs> да, да, не да, знам. Проблем за това. Но става въпрос, реших да пробвам един ден и си казах, ще му пусна Кюндигунг на нашия YouTube. И искам да видя какво ще е. Ако кажа, о, не, те реклами а, не, не, мога, не мога с тях да гледам, тогава ще чак пак да го подновя. Според мен не е нещо е Но кой знае колко... вече колко една-две седмици минаха, може и повече, и си гледам с реклами, така че нещата пак си да. ги има. Няма повече видеа, ако си премиум. Нали, ти така не че човека се възползва от цялата база на YouTube, която да. има. Точно така. А, така че, че се пускат реклами от време на време, ми е се тая. М -м. Ами, това беше. Това бяха всичките ни разходи, приходи, твърди, плаващи, спестявания. Еми така, е, те пари можехте и в България да ги изкарват. Тихо сега стига. 10 бона в България не мога да ги изкарвам. Да му извиняват хората. Лева. Uh, Тук не говорим за София, Варна, Пловдив. Аз не искам да живея в София, бе хора. Разберете, че моят живот не е София. София не е само Витушка и НДК. Подяволите. Да, факт. Дайде да видим някой от малък град как ще ги изкара тия пари. И дали ще спестява по ами, 1000 лева в на месец. Ами на Дискорд бяхме коментирали, че... Uh, примерно, вече и в България Са получават uh, Къде? Нали, хубави Къде? заплати. Обаче, извинявай, ние се чуваме често с майка и с татко. И това, което те ми казват, ми извинявай, има поне в Смолян хората, които са, ми майка и татко работят за по 1000 лева. Те имат, хората са пред пенсия, майка са пенсионира, даже след някоя друга седмица. Извинявай, ма, за 40 години трудов хората работят за минимална заплата. Там 1000, евро, 1000 лева зима. Да. И майка ми казва, а, извинява, вика, обаче хора, които са с деца, не могат да се справят, защото хиляда лева не стигат просто. Знаеш какво ще направим? Майка ти като дойде на А гост, ще е хвана да записваме подкаст. Не, не, ще, седнем тримата, ще намеря още един микрофон и ще седнем, ще записваме и тримата. И просто искам жената да разкаже от първо лице, как тя вижда живота в България. Да. Искам тя да разкаже, ето, намира майката. Майка ще дойде след един месец на баба. гости. Баба. За мен е баба. Чакаме баба. И жената ще разкаже как е ситуацията в Малаград. Малаград като Смолен, Смолен майка каза, че вече са останали страшно малко хора. За съжаление. Затова ще дойде да ни кажат, вие не си измисляте, вие Uh, говорите без да сте били в България. Ето, ще дойде човек от България. Ние още... не сме били, да, не сме още били. Още един месец, ще дойде баба. Обаче, ние се чувстваме, чуваме често с моите родители. Айде, всеки ден не, обаче поне два-три пъти в седмицата се чуваме. И те казват просто, майка работи, майка са пенсионира всяка рана, юли месец, цял живот. Uh, е работила в детска градина като uh, детски помощник как се води, като леличка, uh -huh. се с малки в ясла и така нататък. Майка винаги е работила за минимална заплата. Майка ще да. вземе пенсия ще 500 лева или 600 лева. Демек 300 евро. Това нормално ли е? Жената има 40 години трудов стаж. Uh... Да. Та че пак почвам се изнерва. Не да се изнерваш. Тя се. ще дойде, жената живи и здрава след един месец. Татко ми татко, аз, няма да, начин. аз няма да си измислям. Ето, ще й ще дадем едно столче, ще й сложим още един микрофон да. и ще направим тримата един съвместен подкаст. И просто тя да се разкаже. Да. И, и татко е по същия начин. Татко е работил сумати години в чужбина, в Израел, в Германия, а, къде ли не. Само и само да може да научи наиз, да умения uh -huh. ми, да ни даде образование и бъдеще, защото България това не му го е предоставила. Най-малкото, uh -huh. което е. И а, сега пред пенсия, татко и той са пенсионира на края на годината, живи и здрави. Татко работи като мотокаре, кара мотокар и той работи той за 1000 лева на месец на три смени. Uh -huh. Ако е дежурен събота и неделя, може да вземе 1200 лева. Ама може да не ги вземе. Да, ама трябва да работи цяла седмица тогава. Сме... На три смени. Mm -hmm. Първа, втора нощна. Ами, сори, ама Не съм съгласна. Да. Еми, добре, казахме на хората. Ето... Ами, то това беше, смисъл, целта на целият подкаст беше да кажем ние колко пари вадиме в Германия актуално към 2024 година. Колко пари харчиме. И колко пари спестяваме на месец. Да. Това е естествено е, си е индивидуално. Това е за нашото семейство. При други семейства вероятно нещата са по-различни. Но това са нещата при нас. И целта не е да се правим вижте колко изкарваме. А ние не искаме ни, да се хвалим. Ние не изкарваме пустим. почти нищо така да се каже, защото аз не работя в момента. И ако моята цел беше да се хваля, аз чак да кажа съвсем други цифри, защото аз мога да кажа каквото си искам, но факта, е, че аз съм откровен с вас, смятам, че това е достойно за уважение, така че давайте по един лайк най-малкото, абонирайте да. се за този канал, защото Мири и Андрей не вълъжат и искам да видя колко от вашите други любими подкастъри и ютубери си казват колко пари вадат на месец и така нататък. Ами да, ние това не го правим, както ти каза, да се похвалиме или вижте на ние колко пари вадим, или вижте на колко пари малко. Не, пари не, вадим. ние не разполагаме с много пари. Ами, на мен това ми ме е ясно. А, не, но смея да твърдя, че на нас парите не стигат, както виждаш За стига стигат. Да. да, успяваме да спестим някакви пари. Може да не са много, но не са и малко. Ами, да. а, така че а, смятам, че се справяме добре. За работата, която примерно вършим смятам, че е окей. Mm -hmm. Все пак ние не заемаме някакви високо ръководни позиции и така. Нататък, не сме менеджерски позиции. Да. За че да получаваме някакви... Твоята колежка, тя заема менеджерска позиция, Ясмина и ти си ми казва, че тя взима доста големи пари. Ами, моята колежка, която тя се води продукцион продукционната тя е шефка на хората, които са в продукцията, тя взима 4000 евро бруто. Mm -hmm. И вече зависи на, на кого е штоер класа си. Но, но около, чисто... Около три бона ще взима чисто. Не, тя взима колкото мен. Айде с 200 евро взима повече от мен, защото тя е на штоер клас е 5. Ем, сама си е виновна. Да. Що ме на штоер клас Така е 5? че, да, взима малко повече от мен, но а, нейната... Uh, нейната позиция е по-отговорна. Тя ръководи 20 човека в продукциона, Ако има проблема, ако има рекламации, uh, другата седмица ще имаме IFS. Това е контроле, което, от което зависи дали може да продължим да произвеждаме или не. Това нещо се подготвя месеци наред, още от миналата година. Uh -huh. Така че смятам, че нейната работа е доста отговорна и тя си заслужава yeah. заплатата, която получава. Uh -huh. Ами добре, това беше качели за днеска. Mm -hmm. а да я пак говорихме. Лала жи. Ла, жи. И лайквайте, коментирайте. Ами живи, здрави, до година, след една година ще направим актуална тема. В смисъл, всяка година може да даваме на хората актуална информация за... Ама според зависи, според, според настроението. Зависи, да. Може и да не дадем. Е, па, може То за една година, е... какво да се е променило? Али... Най-много на теб да сте дигнали заплатите. Моята заплата няма да е. Е, аз ще да, да, са, ще да да, си ви искам. Срам, не срам. Въобще не му е срам. Трябва да си искаш. Аз ка знам колко неща права въобще шефа. То път си иска и повече. Да. То път си иска и повече, за да може тора да даде по-малко. Сега да видим шефа дали ще даде нещо допълнително. Утре е последния лиферунг за европейското първенство. Аз се занимавах с сумати неща. Да видим ще даде ли нещо допълнително така, да каже като Данке Шоен Фрау Димитрова? Може 200 евро ти даде. Съмнявам се, ама ще видим. Добре, хубаво. Това беше хора от нас. Се видим отново следващото видео. Днеска сме на конвейер цял ден с видеята. Това сега не трябваше да го казваш. Но той без това, което слуша. Те не слушателно остават до края. Те видяха колко пари и казват, айде, ясни сте ме, Мишки, Ти в София може да се вадат толкова пари, Мишко, ама аз не искам да живея в София, тарикаче. Аз не искам голям град да живея, трябва само да се върна в Пловдив, той е станал някакъв ужасен град. А, аз ако искам в България, ще отида в мала град да живея. Ние, ние живи здрави, дори да се върнем в България, живи здрави, като пенсионираме след още 30 години. А, ще си отидем в Смолян на спокойничко. Ами, ние ми станали толкова известен с Ютуб, че ще искат да набият. Че казват, Мир Андрей са върнали в България. Ти нали беше пуснал такава анкета, дали ще набият хората? 30% от хората искат да набият. В смята е. Толкова не ли сме съм, противни? Ли се, защо така? Толкова сме ли сме ви... противни, бе, хора. Сме ви хора? Като имате нещо против нас, наемете си адвокат, заведете дело, осъдете на за някаква голяма сума пари за това, че сме въобидели. Ма що трябва да винаги всичко да става бой. с бой? Само това ли знаете? Варварска те, държава. Щото, те, това това с... е варварска държава. Да, Македонците думи... ви казват, че сте татари, наистина сте татари. А защото с думи не могат да наоборят и тогава искат да набият. Добре, а... ето аз им казвам намерете си адвокат, заведете дело, осъдете на за това, че сме ва обидели лично вас, точно тебе лично сме те обидели и вземете си пари и си штракайте с пръсти и това е, но не, вие предпочитате да биете. Големи сте биячи, ве. Ай, че си говорим само на себе, защото никой не нагледа накрая без това. Гледат, гледат, гледат. <сък> да, да, да. Е, вече са цъкнали полковник Марков да гледат и О, стига, и не, искам, и не искам, в нашия канал да по коментираме трябва, трябва. повече политика. Не желая. Добре, оставаме на Жоро Лещарски, той ще коментира политика. Става, да. Ли? Така че, Жорка, давай, брат. Айде, Жоре. Аз съм казала на Андро, не искам да коментираме политика. Няма, няма. Няма, няма. Добре. Айде, чао. Айде, чао.